една инициатива, която сме нарекли да успяваме в България. И нейната цел е да покажем все пак, че в България бизнеса прави добри неща. Тоест предприемачите имат много успешни примери. Икономиката все пак се развива в някои сфери много добре. Има големи ръстове за последните години. Но всичко това остава в сферата на анонимността. Защото в нито една новина не се съобщава нито кое предприятие е открило завод или каква нова инвестиция е направена, кой е направил и така нататък. Важното е, другата особеност е, че няма почти никакви икономически предавания. Да може да се представят различни предприемачи, да се представят не само положителни, но и отрицателни примери. Да се види изобщо как това предприемачество работи на практика. Това нещо липсва в България и то липсва от доста години. Как се обяснявате това? От една страна, разбира се, проблема с това, че не се съобщават имена. Аз си спомням случая преди 10-ти години, когато, ако не се лъжа, BTV съобщи, една чужда телекомуникационна компания купи българска телекомуникационна компания. Това беше върхът. Това наистина, както стана ясно на форума, категорично не е забранено от СЕМ и това нещо участниците от страна на СЕМ го заявиха дефинитивно. Но проблема е, че ние като че ли сме вторачени единствено и само в социалните проблеми. Разбира се, те засягат немалка част от обществото. Но проблемите на предприемачеството, на финансовата грамотност, на бъдещето на младото поколение са не по-малко важни за, бих казала, доста по-голяма група хора. Дали обаче, и предавания от този характер наистина липсват при нас. Това е, как да кажа, това е медийния проблем, но дали всъщност проблема не е в бизнес отношенията, в бизнес средата на българската икономика? Така или иначе, в бизнес средата и в условията на развитие на бизнес в България има много какво да се желае. И по тая тема може да се говори и се говори много. Въпросът е, че въпреки тази бизнес среда, която не е стимулираща, много компании успяха да направят чудеса. Нещо, което абсолютно никой не знае. Защото се приема, че това е реклама. Не, оставете рекламата. Това е важно за младото поколение. Примерно показва се завод, реже се лентичка, показва се кой реже лентата, не се знае кой е предприемача, кой е построил завода, какъв е този завод. Защо го е построил и така нататък. В крайна сметка, дадохте... колко хора работят в него и при какви условия, забележете. Защото ние все още живеем с така клишетата, че в заводите хората газят до колена в масла и в стружки, докато съвременните заводи са с роботи, с машини. Вие ми казахте, за да приключим темата за рекламата, вие ми дадохте един много добър пример. Вчера сте говорили с шефката на Lidl България. Да. И разкажете с едно изречение, след това ще говорим по другите теми. Стана дума дали, ако примерно се съобщи, че Lidl е направил нещо в полза на обществото, примерно някаква благотворителна инициатива, да кажем, или нещо площадка, друго, примерно, или каквото и да било, и не съобщаването на името на компанията ще им увеличи или ще им намали, респективно съобщаването, рекламния бюджет. Нещо, което тя категорично отрече и каза, че Милена Драгийска е изпълнителния управител на Lidl, и тя казва, ние имаме фиксиран рекламен бюджет и това нещо по никакъв начин няма да ни накара да увеличим или да намалим този рекламен бюджет, защото в крайна сметка той е заложен и се управлява. Нека всички колеги да чуят. Възможно е, СЕМ разрешава и никой няма да си увеличи рекламния бюджет, като не съобщава името на една, друга, втора, трета Но фирма. Но няма как да накараме фирми, които работят в полза на обществото, да плащат и заради това да се съобщава тази новина. Защото идеята на корпоративната социална отговорност е да се разпространи тази идея сред повече фирми. Пример. И не само и сред работещите, защото много често те участват в различни кампании. Ето само един пример ще дам. Банкови служители правят театър за деца с увреждания. Какъв е проблема да се каже от коя банка са тези служители? Навсякъде в цивилизования свят е така, и зрителите на Денет знаят, че винаги в Денет съобщавам фирмите български или чужди. Вашия коментар, вие сте бивши заместник министър-председателка и социална министърка, тази история с болничните,
Някои се изкушават да кажат, че това е всъщност водевил, защото сякаш беше ясно от самото начало, че няма да мине тази мярка. Но какво показва тази история? Показва липса на решение за решаване на един сериозен проблем. Защото контрола върху болничните е сериозен и той се влошава, той се задълбочава от години. Различни данни се изнесаха за увеличаването на броя болнични при намалена работна сила в страната. И този проблем от години стои. Аз доста от дълго време развивам една теза, която така смятам, че има в нея нещо рационално. И то е свързано с това, че там, където се плаща болничните, там трябва да бъде и контрола. В какъв смисъл? Ето, лекарите издават болнични, но НОИ плаща. Ако здравната каса плаща, ако този фонд, който касае болничните, отиде не в НОИ, защото той е отделен фонд, отиде в здравната каса, здравната каса ще може да контролира лекарите, които са под нейно ръководство. Респективно, този контрол би могъл да бъде... Те имат и капацитет да направят този контрол. Освен това, тази част от бюджета ще зависи, общо ще има отношение към целия бюджет на здравната каса. Така или и както иначе. Зависи и от здравословното състояние на българите. Така че контрола няма как да бъде осъществяван нито от работодателите, както до сега се опитваха с трите дни, които работодателите плащат и продължават да плащат, нито от НОИ, които нямат капацитет да правят такъв контрол. Според мен, този фонд, който е за време на нетрудоспособност и майчинство, трябва да си отиде в здравната каса, където е контрола върху лекарите, разбрах, които издават болничните. Тъй като по време на вашето управление, на вашето правителство, беше така въведен втория стълб на пенсионната реформа, сега се разбира, на пенсионната система, сега се разбира, че общо взето меракът на министър Горанов е да прибере тези пари с най-различни аргументи. Какъв е вашия коментар? Защо има толкова малко пари в втория стълб? Какво не беше направено? Няколко допускания бяха направени в началото на реализирането на тази реформа. Първото допускане беше, че 20 години са относително достатъчен период за натрупване на вноски, но така времето показа, че 20 години не е достатъчно и не случайно всички пенсионни фондове в света имат период на натрупване средно около 40 години, което е нормално. И така, разбира се, ще бъде и за следващите поколения в България. Просто трябваше по-късно родени лица да могат да получават, да внасят и да получават такива пенсии. Така или иначе, това е едното допускане. Второто допускане беше, че дефицита в НОИ за следващите 20 години, това бяха разчети на НОИ по това време, ще стане балансиран. Т.е. няма да има дефицит. Това нещо, не стана което... и съответно. От 8%, когато аз бях министър, сега е почти 40%. Така че това ни най-малко не се случи. Но проблема е друг. Трябваше да се увеличат вноските постепенно до 10%. След това се прие, че ще се увеличат до 7%, но те отдавна замръзнаха на 5%. Аз искам да кажа едно много важно нещо. Устойчивостта на пенсионната система като цяло, според мен, може да бъде гарантирана единствено и само от втория стълб. Защото това е капиталова схема с натрупване. Нека да не се гледат първите 20 години на хората, които имат сравнително малко натрупани вноски. Но в рамките на 40 годишен период, какъвто е нормален, втория стълб, особено ако се увеличи и неговата тежест, е според мен единствената сигурна гаранция за устойчивост на пенсионната система. И хората знаят система. Какви са им парите. Не само. Демографската криза поставя под огромен риск първия стълб. Защото все по-малко работещи хора ще трябва да плащат за все повече пенсионери. Защо не бяха направени тези промени? Говореше се за мултифондове. Вие споменахте за увеличаването. С едно изречение. Това ли е страхът от реформите в България? Честно да ви кажа, според мен по-скоро е някакво инерционно поведение. Дори не бих го нарекла страх от реформи, защото не виждам от какво има да се страхуват. По-скоро това е инерция за така запазване на някакво статукво, което гарантира що годе някакво спокойствие.
И всяка една промяна изисква много усилия, изисква енергия, каквато, за съжаление, не виждам да се демонстрира в последните години.